Не, тя ще ме завори. Ще го качем ли? Виж, това е моето момче, сина ми. В момента си играе с моята количка. Тук що му купих количка. Какво става, сини? Давай, сине, давай. За какво съм ти я купил тая количка? Карай. Ой, краката ми, бе. Тя колата е много зъби, виж, тя е безкрайно зъби. Виж сега. То направо. Чакай, да го правим малко. Аз съм... Това е. Ако не знаете кое е то. Браво, давай. Давай. Дай назад. Давай, сине, играй си. Оле! Много синя ми изглежда тук, сенчи нова. Кола, добре ли си? Аз съм количката на Божидар. Ще има ли нова мисия? Да тръгваме. Хайде! Да тръгваме, количке. Давай, аз съм след тебе. Какво ми казва? Давай, аз съм за тебе. Хайде! Тази количка сама върви. Лек. Давай, количке, давай. Чакай, колата ни вари сама, той е мало човек. Колко часа? Това не разбирам от този часа. То 8 часа. Чакай, това ли са стрелките? Чакай. Тя дига 12. 12 това километра в час. Преде! О, добре. Какво, ма? Сега, това дете ще го смаля. Да, смалих го на количката. Давай, Бождари, давай. Си, Бождари. Давай. Нали та смалих, бе? Това беше. Йоу. Чао. Бонус. Зум. Невероятен зум. Без качество. Ето е нашата кола, която сама си слиза. Това е автоматик. Коста количка, я размърдай волана.